Работодатели, родители, деца, всички са уязвими от COVID-кризата. Каква организация трябваше да бъде създадена, така че те да не попаднат в капана на третия локдаун? По темата говорим с Жасмина Сараиванова, експерт, социален диалог към Българската стопанска камара. Здравейте! Добро утро! Нека да започнем с децата и с родителите, с това дали успяваме да приложим ефективни политики, усилия и мерки, които да са насочени в подкрепа и помощ на тези родители, които освен че работят, помагат и за дистанционното обучение на своите деца през последната година. Достатъчни ли са усилията за тях? Действително, темата е изключително важна и тук ще започна с момента, че това е въпрос, който касае всички, както работещите, така и работодателите, защото голяма част от работодателите също са родители. Да. И те са засегнати и от въпроса за онлайн обучението на децата и с въпросите, които възникват за разположението на техните работещи родители по време на тази криза, за ефективността на работата. Имаше няколко възможности, които бяха въведени през този период. Част от тях работеха по-добре, друга част не толкова добре. Така или иначе и към момента се запазват мерките, които са предвидени. Те бяха удължени през предходната седмица. Това са мярката запази ме, мярката 60 на 40, 80 на 20. Тук разбира се правим оговорката, че мерките са два вида. Едните са, които са свързани с заетостта и другата част са, които са свързани с подпомагане на бизнеса. Но така или иначе, както споменах малко, всички тези мерки са преплетени и не може да ги разглеждаме рязко разграничени една от друга. По отношение на родителите има възможност те да се възползват от помощта, която е в размер на 650 лева за едно дете, което в момента се обучава онлайн, и за две и повече деца в размер на 975 лева. Тук от тази помощ могат да се възползват работещи родители чрез Агенцията за социално подпомагане. Това са родители, които са в неплатен отпуск. Също така продължават и възможностите, свързани с така наречените родители в заетост. Това е възможност да бъдат наети гледачи на децата, като тези гледачи могат да бъдат и роднини, няма ограничение. Стига те да бъдат в състояние да изпълняват тези функции. Отнес сме в трети локдаун. Как ще се справи бизнесът? Ще започна с това, че, както винаги сме казвали, най-важно е една мярка да бъде навременна. Ако една мярка следва събитията, не дава една сигурност на хората, независимо дали говорим за бизнеса, за работещите, то тя не е от най-ефективните. От Българската стопанска камара още в началото на годината отправихме едно искане към институциите да има трайно законодателно решение на мерките. Тоест, когато страната изпадне в една криза, в момента говорим за кризата от коронавирус, но не дай си Боже, след време може да има криза породена от някакви други фактори. Да се знае какво се прави, т.е. да има един план, да има една прогнозируемост и една стабилност за хората. И когато говорим за стабилност и това да знаят хората какво могат да очакват в едни такива екстремни ситуации, това е свързано и с здравето, с психиката. Така че тук не говорим само за най-прагматичният аспект на нещата. Вие вече споменах мерките 60 на 40, 80 на 20, мярката запазиме. Има бизнеси, които не успяха да се възползват обаче
от тази помощ. Какво затрудняваше Така е. работодателите и защо се оказа, че мерките не са навременни за тях? Какви пропуски посочва бизнеса в тази помощ? През цялото време, още от миналата година, вече измина една година от началото на разговора за всички тези мерки, за възможностите, които съществуват. На първо място бяхме предявили един апел към институциите, всяка една мярка да бъде съгласувана с социалните партньори. Защото в крайна сметка социалните партньори, работодателите, работодателските организации, синдикалните организации са онези, които знаят истинските проблемите от всекидневието на бизнеса и на работещите. И тези мерки бяха конструирани и многократно променени, но не бяха взети предвид някои бележки, които ние заявихме. Например, когато се получава помощ за едно работно място, за една длъжност във фирмата. След това, да кажем, работещият на тази длъжност излезе по майчинство. Идва нов заместващ, но мярката не обхваща него. Това е несигурност за работодателите. Това е един от многото примери. Голяма част от работодателите също така се притесняваха от това дали в последствие, след изтичането на срока, в който се получават тези помощи, те ще могат да запазят заетостта. Това също беше един голям проблем. Виждаме, че обстановката е толкова динамична. Никой не знае колко време ще продължи медицинската криза. Всичко това, разбира се, води и до вътрешния въпрос на работодателите да се възползват или не. Също така, пък имаше работодатели, които не бяха одобрени. И един друг важен въпрос, който стои и в момента, да може колкото повече лица да бъдат обхванати, толкова по-добре, и другото, мерките да бъдат изпълнявани по един и същи начин навсякъде. Тоест не в едно бюро по труда инструкциите да бъдат едни, а в друго да бъдат други. Тоест трябва навсякъде по един и същи начин да бъдат изпълнявани мерките. И това ли се получава? Инструкциите на едно място са едни, а на друго различни? И такъв... Имаше и такива случаи, в които от едно бюро по труда разясняването беше по-добро, отколкото в друго. И разбира се, това затрудняваше работодателите в съответното бюро по труда, което не дава най-пълната информация, да кандидатстват. Разбира се, това са само част от маркираните проблеми. Какви са прогнозите за безработицата у нас? И другият важен въпрос, ще стигна ли според вас до още фалити на бизнес и каква част от бизнеса е на ръба на оцеляването буквално? Точни данни за това какви фалити или продаване на бизнеси и така нататък се очакват, все още не може да бъде направен. Надяваме се, разбира се, да може колкото може повече бизнеси да оцелеят и да се преборят. Безработицата така или иначе нараства. 5,3 беше по последни данни. Тук, разбира се, има разграничения в безработицата. Ако говорим за безработицата, има регионални различия. Например, в Северо-Западна България безработицата е много по-голяма. И държавата следва да вземе някакви мерки за регионалното развитие в държавата. Друг момент е, че има разлика и в младежката безработица, която също нараства, което също е обезпокояващо. Има разлика между села и градове. В селата драстично по-висока безработица. Също така има и голяма разлика в това какво е нивото на образование на безработните. Хората с висше и със средно образование –
са много по-малко засегнати, отколкото останалите, които са с по-ниско или без образование. От Българската стопанска камара не веднъж сте излизали с позиция за промени в кодекса на труда, тъй като настоящият е писан преди повече от 30 години. Каква част от проблемите могат или биха могли да бъдат разрешени с писането на един нов документ, с изготвянето на нов документ? Тук ще започна от въпроса, че много е важно, когато се подготвя един бъдещ нов кодекс на труда, надяваме се, че така или иначе ще се стигне до този момент, да не е само едно отбиване на номер, а действително той да бъде написан и съгласуван не само с активното участие на социалните партньори, но и с наложили се имена от академичната общност, хора, които са специалисти по трудово право. Защото най-важното е да имаме един ясен и точен кодекс на труда, който да не е сложен. Всички знаем, че колкото по-сложно е едно законодателство, толкова трудно и неговото изпълнение. И в крайна сметка толкова повече нарушения има. В момента може да се каже, че настоящия кодекс на труда страда и от тези недъзи. Също така смятаме, че едни напълно устарели норми, като абсолютната забрана за полагане на извънреден труд, въвеждането на нови гъвкави форми на заетост и много други, които са свързани с различните институти на трудовото право, следва да бъдат преразгледани и да бъде направен един нов прочит, който да отговаря на съвременната обстановка. Тук ще кажа, че разговора от страна на Българската стопанска камара за нов прочит на кодекса на труда и нов кодекс на труда, който да бъде създаден, не датира от началото на коронакризата, а датира много по-отдавна. Тоест тези въпроси бяха належащи преди няколко години, а сега вече са от действително крайна необходимост. Да, помня, че с вас и в други наши издания сме ги обсъждали и то действително преди коронакризата. Затова и трябваше да разберем дали има някакво развитие по темата. Прочетох наскоро, че има в част от предизборните програми бележка, че ще има нов кодекс на труда, но нищо повече не беше казано, няма някакви детайли. Единствено прочетох за безопасни и здравословни условия на труд, но тук пък българското законодателство, така или иначе, е до голяма част синхронизирано с европейското. Така че, която и да е бъдещата управляваща партия, коалиция, бъдещото управление, трябва много сериозно и експертно да погледне на въпроса. Темата остава с продължение. Благодаря много за разговора и за включването.